И аз съм Алекс. Аз съм с бомба. Така ли? И да и всички, които ме гледате, това съм аз Алко БГ и тук до мен е Алекси. Здравейте. И сега играм малко с Ебол. Ето го. Покажи сега Петро. Къде си? За теб. Не, аз съм до някакъв човек. О, убих някакъв. Не, като извън взем. Fuck the shit. Че сега ги ръшкам, че. Убих още един на хетка. Взе ХВП. Бам! Още един на хетка. Аз убих някакъв. Fuck! What the f... Убиха ме, брата, съм на първо място. Ето това ще... Влезам ти на фит. Той да правиш хит, си убил бит, бандит. Трябва да бием човек, и аз съм играч на матча. Глей го, мама, пак виждаш, че с сакане деса. Къде си ти? Мъртъв съм. I'm not Russian. Защото някакъв... Напиши му I'm Bulgarian. Някакъв пак не пише. Кой бе? Да. Чакай да пише. Някой, какво ти пише? Просто. Сега няма да имам пари за... Сумнам тройкам така. Аре! Мале, тя няма мук над бата. Ало? Тя няма мук. Кой е? Тя! По гласовото това. Аз не ги чувам. Защото си без звук. Звук играе. По гласовото бе, човек. Те това да говорят. Защото си без звук, ти знаеш какви са и ще ги чуеш на клипа колко врява дигат. Обаче аз съм с звук, чувам всичко. Намалил си това да... Как се качи тук? Мале, някакъв остави на 14 хъпа с АВП. Убих някакъв! Къде? Шага. Ши! Дотрепах някакъв. Наистина. Да бе, не виждаш? Да, отрепаха да. Няма нищо. Нищо. Те бяха двама. Да бе, между другото тия са много гадни, защото някакви ма източват са бе, пето им. Гледай ги пък тия нашите нубове бе. Оле, не. На спауна стоят. Аре да ги кикнем, бе. Това е глупо. Аре, чай сега. Чай да видя. Булбок, така. Пускане на бот, изтриване на играч. Аз вече Булбок. да убих. Ей, стигане, за тебе пуснаха бот. Аз го кикнах това булдог. Аре си има як. Аре, аз взех акато. Покажи акато на хората. Акато. Сложиш си го на гърба. Чакай, стои на едно място. Ето му го атак. Ето му го, да. Може да спрете на пауза, за да го видите. Аре, добре. Някакви... Алекс, опа. Какво? Чакай, че се бърна клавиатурата и ходя напред. Напред. Виж са някакви оттам. Скачате и тука. И оттам знаеш... Трябва да shift. Алекс, клепни, аз да скоча върху тебе. Окей.
Чакай. Ето. Клепай. Ей, долу, внимавай. Убих някакъв на хетка! Ти ми го бяха. Да. Пак убих още един и ме убиха. Ало? Ало? Да, човек. Пази, груба си венката. Чакай. Така. Аз имам... Виж ми го. О, взех калаш. Я? Виж ми 5,90. Да. И аз имам такова. Всъщност нямам. Нямаш. Имам де скин на 50, ама... Реален, дай за порано. То аз май го купих, следващия път. Как да се слапна? Ей тук кликни, да скачи върху тебе. Ти къде си? Не може. Чакай, не бе, кликни на мисля. Почвай да се. Чакай. Мразите. Интернет. Да, хора, това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Халко БГ, спрям интернета и до скоро!